Не, ти не го пипаш, защото си много груб. Груб си. Мамо, какво е това, дето видя? Рачи да ти пусти. Я го снимай, мама, снимай го. Да. Хванете го, ще отиде. Нека си ходи. Ма нека сега още малко му се порадва да е. Той ще го отпусне главата всеки момент. Нека го виж какво. Не напречиш ми. Добре, извинявай. А бълката? А бълката? Има медуза. Мамо, точно на твоя крак е. Няма го така, аз не виждам медуза. Ето бе. Рачи, ти си е това въпрос. Рачи. Рачи, я кажи, Рачи. Рачи? Да. Как ходи Рачи? Айде ходим там. Айде ходим там. Бати, да.